Ниско въглехидратно протеиново суши. Ниско калорично, богат на белтъчини. Само с 3 съставки и брутално на вкус. Трябва ни една краставица, на която отрязваме двата края, след което с помощта на белачка оформяме тънки ивици от нея, след като сме оформили тънките ивици, ги разпределяме една върху друга, засъпвайки ги леко върху домакинско фолио, след като сме наредили всичките ивици от краставицата, с помощта на домакинска хартия премахваме излишната вода, след което върху краставицата добавяме и 100 грама крема сирене, след което го разнасяме равномерно и върху него добавяме 80 грама пушена сьомга, след което с помощта на фолиото навиваме, оформяйки плътно руло, след като нашето руло е готово, с помощта на остър и леко навлажнен нож оформяме суши хапки, като след това можем да добавим малко бял или черен сусам по желание. И нашето протеиново суши е готово, като в него се съдържат само 248 калории, 13 грама въглехидрати, цели 26 грама белтъчини и 10 грама мазнини. Рецептата е отличен вариант както за предястие, така и за основно хранене. Запазете я, опитайте я и ще очаквам вашата обратна връзка.